Днес сме в един столичен мол, където изпълняваме пътно-сигнализационна боя и пешеходни пътеки. Съответно, преди да положим тази боя, която я виждате тук, Tecma Paint OPS, премахнахме старата маркировка, понеже тя вече беше направила 3 или 4 слоя и за да стигнем до перфектен гладък бетон, изпълнихме с DKP SCM гел, който премахва различни видове боя, както латексова, така и алкидни бои и влажна боя, а също и пътни маркировки. С него боята става на мехури и когато това се случи, изтъргваме след това с шпакла при полагането на гела и накрая финишираме най-финните места, които остават с Tecma Sol C, който е разредител и с него също може да го ползвате както за разреждане на пътната маркировка, която е Tecma Paint OPS, така и за почистване на инструментите. Като виждате какъв е резултата, след което очертахме самите детайли с помощта на Tixo и боядисваме на две ръце пътната сигнализационна боя и се получава вида, в който я виждате сега. И всичко това само за един ден.